България за пореден път май ще изиграе нещата. Аз съм ви на вас казал и ви благодаря, че сте идвали. Едно време ни забраниха да поднесеме цветя на паметника на Левски и това забрана решение от полицията от Белград. На 19-ти да не може да положиме цветя на Васил Левски. Второ, като с български пари направихме в Паралова черква и трябваше да се освети на 31-и, коя година беше, не знам точно, август, не искаха този врански пахоми, не иска нали, на тази епархия, той е шеф. Извинявам се, че викам шеф, нали, все пък някакъв си патриарх, не патриарх, глупости. Но няма значение. Той ни не позволи да осветиме черквата. Това е втора причина. Трета причина, на спомените на 27 март беха тръгнали от атака тогава 10-11 рейса, сръбските власти ги спреха и ги върнаха назад. Просто има такива случаи, съм ги описвал и затова съм осъден. Само момент. България нито веднъж, българските политици, нито външно, нито парламент не извикаха сръбския посланик да го питат, ама добре какво става там, дай да видим ние нещо, може ли да... Не, ние ви безрезервно и безусловно поддържаме едно друго, дай да видим до кога така. И България, значи, крайно е време и ето колко минават вече 10 дни, нямаме никакво съобщение, че Външно министерство е извикало сръбския посланик да го попита дали и той е на мнението на кмета или не е. Разбрахме, че господин Радко Влайков е държал конско на господин Сугарев, че бил много, много жесток и много така твърда позиция взел за тия отношения. Трябвало по-мека позиция, някаква по-модерна позиция, от която може би Белград и София имат някакви чувства и някакво разбиране, обаче ние на место, ето виждате какво се случва. Така да, ако са държали конско на този човек, това е грехота. В последно време се питам, къде изчезна този наш интелигентен, трудолюбив, борбен български народ. Просто се питам. И май тук, както в България вие страдате от, как да кажа, не нихилизъм, но някакъв си робски менталитет ли е, какво е нещо, аз не мога да го осъзная. И как да ви кажа, ние също от това, нали ви казах, нашите хора са до там изплашени. Ето с тази постъпка сега, още 20 години хората не смеят да решат. Аз му казвам на господин кмете, ние нямаме нищо против да се лекуват хората. Но вие като ги откарате доле, има преко 3000 интервенции. И като ги връщате оттам им казвате, вие ще гласувате моята сръбска партия и мене ще ме гласувате. Коректно ли е това? Какво е това нещо? А това е под закриля на Бойко Борисов и историка Божидар Димитров. Те му отвориха вратите, директно го казвам. Дали ще ми се сърда, дали не, това си е техен проблем. Пак казвам, Бойко Борисов и Божидар Димитров му отвориха вратите тук по България да си прави каквото си иска. А аз пак повтарям, този човек е толкова некоректен и непощен и един лъжец, който един ден българува, а цяла година сърбува. И просто вече няма какво. Този човек не заслужава въобще никакво внимание, според мен. Ще бъде ли освободена почта? За съжаление, там много трудно ще намерим адвокат. Аз ви гарантирам, че от Босилеград, Враня, Лесковец, Ниш, нито един адвокат няма да се застъпи. Белград може би ще намерим. Ами помолете българското посолство да ви помогне с намирането. Аз имам една присъда, която съм платил. Там съм изнел проблемите на малцинството. Само момент. Къде го сложих това? Тук негде беше. Не, аз ти вярвам. Не. Моля ви се, тук съм изнел 19 проблема с Калашников във време. Това е бюлетин от коя година беше? 2010 ли беше така нещо? Няма значение.
и съм изнел 19 проблема тук. И само заради това изречение. Тя е адвокат на великосръбската политика срещу българите в западните покрайнини, съм осъден с 2000 евро. Отидох във Външно министерство, отговарям ви сега на въпроса, отивам във Външно министерство и там търсим помощ. Им показвам това, викам, дайте ми един... Тогава още. Дайте ми един разследващ международен журналист. Или до Страсбург, нали там, или в Брюксел. Страсбург, по-точно. Ако си нямам пари, като завърши делото успешно, да си вземе всичките пари. Знаете ли какво ми казах? Ние продължаваме да поддържаме Република Сърбия и Република Македония безрезервно и безусловно. Кой им нарежда това да правят? Това нека те да си кажат. Аз лично съм изшъл. Външно министерство се срамува от такива като нас.